Здравейте хора, аз съм Присян и днеска ще ям такис, както знаете, испанска храна и е много скъп. Чипс такиса. Днеска от един магазин ходихме и дадох 12 лева, точно 12 лева. Бас едно злато има вътре, ето го. И нали това мама и тати ялха, аз не съм го брал. Ето такис. Ето ще пише, че е такис. Мирише на сирене. На какао. Какво изглежда? Е така. Дайте сега да го пробваме. Вода според мен няма ми трябва да я пробва такса. Малко лети, ако трябва да бъда честен. И му давам... Колко да му дам? Добре, аре дам му 8 от 10. И хора, напомням ви, че ако стигнем 100 абонати, ще пуснем мърч, на който ще пише Присян и Никол. Е, тук Присян Никол и на гърдите ще Присян, буквите му ще бъдат в синьо, и по средата ще бъде в бяло, а Никол буквите ще бъдат с розово или лилаво, едно от двете. И такова, а пък ако стигнем сега 500 абонати, ще пуснем книга и тя ще се казва тя ще се казва Присян и Никол. И така хора, надявам се да сте се абонирали. По-добре абонирайте се абсолютно всички, че да стигнем 100 абонати или 500 абонати и да пуснем мърч. Хора, ще е много хубав мърча и ако е, ще пуснем тениски, свичери, всичко. Може да пуснем шапки, шапки ще пуснем. Това е хора, дори тако. Може също да се абонирате, да лайкнете клипа и да пишете в коментарите дали смятаме да стигнем 100 абонати и дали сте се абонирали. Чао хора!